Здравейте, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват и в тези толкова сложни за всички ни времена. Започвам с един въпрос, който е изпратил на нашата електронна поща Николай Симеонов. Този въпрос касае събитията от Имола на 1 май 1994 година и какво се случи с болида на Айртон след това. Тази история наистина е много интересна. Ние сме писали много подробни материали за нея в нашето списание през годините. Най-синтезирано казано, колата много дълго време беше изследвана след катастрофата на Сена от италианските власти. Екип от металузи, например, изследваше причините за инцидента, евентуално предизвикани от скъсването на кормилната штанга, която наистина след удара се оказа в така много тежко състояние, на отделни парчета беше разкъсана тях. Непосредствено преди инцидента, знаете, че Сена е поискал кормилния прът да бъде скъсен, правят една допълнителна операция, една втулка, с която свързват двете части на кормилната штанга. Тази втулка беше скъсана след инцидента, но големия спор беше дали това се случило преди или след удара. В крайна сметка, италианците задържаха колата чак до 2002 година. Спомняте си, че се водеха дела срещу Едриан Ньюи, срещу Франко Уилямс. Имаше един много тежък период, в който не беше ясно дали те ще могат изобщо да стъпят повече в Италия, дори за следващото състезание за Гран При на Италия, което беше през десента. В крайна сметка обаче, тъй като нямаше категорични доказателства в нито една посока, по нито едно от водените разследвания за това, че примерно падане на лягането в гумите е довело до излитането на автомобила, загуба на концентрация от Сена, който си спираше въздуха, един куп детайли, за които наистина сме разказвали много подробно, бяха разгледани, но категорично до нито един категоричен извод не стигнаха прокурорите и колата бе върната на Уилямс през 2002 година. Малко след това Уилямс се унищожиха. Така че практически нищо от този автомобил в момента никъде не се съхранява. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.